Днес ще се подпишат 31 сгради за 8,5 милиона евро. И тези сгради са училища, болници, публични сгради. И те ще видят европейската солидарност действие. Цифрите обаче показват, че общо с 330 милиона евро ние ще санираме изцяло 380 сгради. От тези 380 сгради, 130 вече са санирани. Имаме данните, имаме фактите. А те показват, че икономисваме 680 мегавата мощности. Инвестирате 330 милиона евро в 380 публични сгради и инвестирате, повтарям, 680 мегавата. Това е голямата битка. И това е големият приоритет. И той се нарича енергийна ефективност. Той не е голям шлем в смисъла на три проекта. Но той е големият шлем на България. От гледна точка на трите стратегически приоритета. Енергийна ефективност, енергийна диверсификация и, разбира се, енергийна либерализация. България няма да работи на парче, включително в енергетиката. Ние със сигурност ще подредим целият пъзъл, ще сложиме проблемите, но и ще дадем решенията в рамките на промени на енергийната стратегия на България и те трябва да се случат и в следващото Народно събрание по един легитимен начин. Защото все пак енергетиката е стратегически отрасъл за България. Това означава, че Министерството на икономиката днес преговаря с всички по веригата и проверява всички по веригата. И не само зелените, но и кафявите, но и заводските централи, но и ядрените централи. Абсолютно всички по веригата са обект на проверки, за да може на базата на истината, кой, как и защо го прави, да се родят промените в българската енергийна стратегия. Категорично заявявам, че има много неефективности в системата. Също така много ясно заявих, че не само ЕРП-тата са удобните виновници. ЕРП-тата са 9 стотинки от 1 лев в сметката на българските граждани. Ние искаме да осветлим всички по веригата. И това се случва тук, в Министерство на икономиката. Ние искаме да посочим какво правят държавните монополи. Ние искаме да видим и неефективностите там. Проверките не се правят самоцелно. Както и президент сподели, проверките се правят с идеята да видим къде са болните места в системата и по какъв начин можем ние в тази система да я реконструираме така, че тя да е устойчива, без това да води до повишение на цената на тока за крайния потребител. Защото най-лесните решения са да си затворим очите и да решиме проблема на парче. Едно от лесните решения, примерно, е да се дадат някакви енергийни помощи и съответно да се вдигне цената на тока. Това не е решение устойчиво за страната. Затова тук говорим за енергийна ефективност, което е едно трайно намаляване на сметките за ток и подобряване на средата, в която хората живеят. Друго лесно решение беше това, което поискаха почти всички по веригата. Всички имаме проблеми, дайте да ги хвърлим на крайния потребител, да вдигнем цената с 20-30%. Това също не е решение. Не може да се пипа само на едно място при такава сложна система. Това ще доведе до последици, които видяхме какви са и видяхме всъщност хората как реагираха на тези последици. Трябва много внимателно, много премерено да се пипне на всички места с един интегриран подход, който ще включва и законодателни промени, които ние подготвяме, живот и здраве, следващата седмица, като имаме парламент, или последващата най-късно, да започнем абсолютно да вкараме този пакет, с обаче пълния анализ това до какво би довело за участниците в системата, също какво би довело и до крайните потребители, които в крайна сметка са хората, за които ние работим.